Омръзнало ли ви е да прекарвате време пред екраните? Искате да си намерите ново хоби или просто ви се чете? Искате да започнете да четете, но не знаете откъде да започнете? Здравейте, аз съм Валерия и това е моят канал Like Val. Днес с вас ще си говорим за това как аз се запалих по четенето, защо чета, кои са едни от любимите ми книги, които ме карат да обичам четенето и ще ви дам други забавни идеи и съвети. Първото нещо, за което искам да си говорим днес, е това как започнах да чета и как се запалих, защото за мен това са два различни етапа, тъй като аз от малко родителите ми са ме възпитали да чета и аз сега знам и осъзнавам, че четенето е хубаво, че е прекрасно, но не винаги много ми се е четяло и не винаги книгите, които чета, съм ги запомнила, съм успявала да ги осмисля, но напоследък мога да кажа, че се запалих по четенето и мога да кажа, че обичам да чета и това е мое хоби. И съм го направила благодарение на някои от любимите ми книги. Какво и кога прави четенето забавно за теб? За мен четенето е най-забавно, когато оставам сама със себе си, със своите мисли и мога да се концентрирам върху това, което чета. Опитвам се да не мисля за неща, които трябва да направя, домашни, които имам, работа, която трябва да свърша, място, на което трябва да отида. Просто се отпускам и се оставям да се потопя в този измислен свят. Като обичам и смяна на обстановката, както при ученето. Обичам да чета в кафета, тип Starbucks, обичам да си чета в леглото, да си лягам, да си чета на стол на бюрото, в кухнята, навън в някой парк. Където и да било, просто обичам да се сменям обстановката. Днес искам да говоря главно за две авторки, които много харесвам. Едната е българка, български автор, а другата е чуждестранен автор. Така, ще започнем с чуждестранният автор. И това е Джули Кагава. Ето една нейна книга. Тази книга се казва Сянката на лисицата и е една от любимите ми книги, даже мога да кажа любимата ми книга. Защото, ако не знаете, аз се интересувам от азиатска и по-специфично източноазиатска, японска култура. Много обичам културата, много искам да отида там, това е моята мечтана дестинация. И в тази книга се съчетава, има точно такива елементи на японска култура. И аз сега чета и една нейна друга поредица, която е вампирска и няма такива елементи, но също много ми харесва и нещо, което най-много ми харесва в нейното писане е, че тя съчетава фентази, екшън и романтика и това на мен много ми харесва, защото романтиката не е натрапчива, има една лека нотка, която е много добре подбрана и просто има прекрасни обрати и неща, за които те карат да искаш да преминеш към следващата глава, следващата страница, следващата книга. Така че с две ръце препоръчвам тази книга. И не съм чела още всички нейни книги, но в бъдеще предполагам, че ще съм ги прочела. Другата авторка, тя е българка, за която искам да говоря, е Изабела Овчарова. Най-вероятно знаете, сигурно вече даже ви е досадно да ви казвам, че я харесвам. Тя, освен автор, е и също така инфлуенсър, прави страхотни влогове и много ме вдъхновява да правя това, което обичам, да снимам. И сега в момента чета нейната книга "Спокойствие в бурята", но съм чела и две други нейни книги. "Причината", която е роман, и "Слънчеви очи в мрака" е подобна на тази. Те даже са от една поредица, но не е нужно да сте чели първата, за да знаете за какво става въпрос в тази. Като "Спокойствие в бурята" и "Слънчеви очи в мрака" са, освен книги, са и нещо като дневници, с които подпомагат да изградите връзка с самият себе си. И на мен лично много ме допадат. Те са свързани с психология, мотивиращи са, докато "Причината", нали, си е роман. И искам да ви споделя за нещо, което напоследък съм започнала да правя и някакси ми е много интересно.
на глави и страници, които са ме впечатлили, си слагам ето такива отбелязки, тъй като за мен, когато си ги сложа и после мога да се върна към тях и искам да видя какво точно съм си мисля в този момент, и тези отбелязки точно съм си ги сложила, защото искам дали било то в видео, дали било да говоря с някой човек за това, да напиша нещо за това. Искам да разгърна някои от тези теми, които ме интересуват в тази книга, и затова съм си ги отбелязала. Мисля и за други книги в бъдеще така да правя. Знам, че някои хора го правят и с художествена литература, романи, и си отбелязват части, които много са им допаднали. Аз не съм сигурна дали искам да правя точно това, но искам да си го отбелязвам като нещо, за което после мога да говоря. И последно искам да говоря за това, защо чета. В смисъл, сигурно някои от вас си мислят, ти защо четеш, кой чете в днешно време? Но като се замислите, има доста хора, които обичат четенето, и аз съм един от тях, и обожавам да чета, защото дори и да си почивам, да не правя нещо, когато чета, имам чувство, че си оползотворявам времето. Художествените книги, романите, някакси отиваш в друг свят, в който винаги си искал да бъдеш, но не искаш да живееш там, не искаш да си заседнал там, просто искаш да опиташ да живееш в този свят, и книгите те изпращат в този свят, и за мен някои книги са си баш като филми. Докато мотивиращите книги и тези ти помагат да научиш повече неща за себе си, за човека, който си, и ти дават едно време, в което може да си сам, да си насаме със себе си, но не се чувстваш самотно, даже ти става приятно понякога да бъдеш сам със себе си и със своите собствени мисли. И това беше от мен за днес. Надявам се видеото да ви е било приятно, да съм ви била полезна, и ще се видим следващата седмица.